юмрук лицето! Имаше някакви владения. Добър опит, благодаря. Чакай, как така добър опит? С теб бяхме почти равни. Почти, но аз те бих. Добре, но ще видим кой ще бие накрая. Ей, с дрифта отговорихме с всички. Наравно сте. Но без тях. Само те още не са решили кой от вас е по-смешен. Тогава да видим кой е по-смешен в реалния свят. Не искам да кажа, че дрехите са ужасни, но за пръв път виждам манекен да се изчервява. Изглеждат така, сякаш са стъпили на пирони. Според моите изчисления, Лола води. Не се безпокоя. Защо си толкова спокоен, след като гласуването е днес? Познавам Лола. Тя никога няма да пожертва